Здравейте хора, ние сме тук готовен. Аз съм Кригана. Фиората е Ордестър. И днеска ще ви покажем как не се играе. Как се играе League of Legends? Да, мерси, че не обичаш да ме прекъсваш. Не обичам да. Да, ние сме едни простаци, дето обичаме да правим простоти, нали? Перфектно се връзват нещата. Простаци с прости. Да, добре. О, май. И, Ива, ние сме срещу... Че добре, че не обичаш да ми кажеш името. какво е много ясно, че на имена ще се говориме, простак. Абе, ари, какво ще да ми кажеш? Че сме срещу Джакси Тим, май. Опа, той е срещу Джакси Нокчърн. Брат, праси ме прокля, виждам ли си? Какво? Чакай да ти пратя. Какво ми правиш, те, бе? Абе, то са 92% го чакаме. Влизай, почваме. Не ме виж. Влизай, почваме, бе. Само виж. Влизай, почнахме, Иво. Майко. Чай, че е толкова нещо. Направо почвам с стън, да знаеш. Да. Да. Чай, че чувам Майко. Май съм пуснал някакъв клип. Да. Какъв клип си пуснал, бе? Такъв дейта. На Вайнс ли, бе? Да. Кой? Не, не. Не. Не, ти падал с колелото ли, бе? Не. Някакъв... Абе, от новите. Тъй. Я натисни. Али между другото, какво ти прави? Между другото не. Между другото натисни F9 и виждали ще излезат те с червените линии. Ма ако ми излезе после, мога ли да ги махна? Да, като натиснеш пак F9, разбира се. Ама етап не ми излизат. И човек, виж, като натиснеш F9 и някак ти се локва скрина. Да. Виж. Ето, маста ще играе. Да. Я покажи на хората си. Вече го показах. Добре. Да, хората са най-важни. Много ясно. Да, как е тук? Всичките двама човека, които нагледат. Всичките 0 човека, които ще нагледат. Хора, това ще не е първото клипче, да знаете. И бягай от тук, защото ще на убият. Какво стана, бе? Айде първо, коче! Бягай. Ей, щях да го игнайт на чак. С го хвърляш, кажеш мълчи. Да, за кое повече да отида пък ти си Фиора, бе? Ще видим след 6-я. То си много бяга, Е? Айде, бам! Какво? Ти по майтап играеш, ей! Майко! Да. Казваме простотиите. Да. Да знаете хора, не сме нобове. Просто правим простоти. Ама това става само като играем двамата. С някои изключения. Айде махай се откъде, защото ти... Не, какво са махай, бе, бой. Какво сам махай? Какво махай се? Само Фиора. Да, не обичаш да играеш с Overpowered, нали? Абе, Ерен е опи. Да. Пляс! Съксес! Айде, този го взимай, Айде, ударай го да го взема. Направо. Ти крипови си не го бият. Yes! С килка го взех, какво знае? Да. Yes! С килка го взех, коня, кой знаеш ти? Този какво ще ми скача? Не издържа, айде тъмън. Аз добре, че ми бия крипа. Да. 200 Нали, оглеждай се, ако то са заобиколи от жълти линии. Айде, то се умира. Взимай го ти. Ай, браво. Виждате хора, ние се лигавим, но... И пак ги бия. Да, много ги можем. Просто сме прекалено добри. Да, ние сме прекалено добри, за да печелим. Тук готовим, както казахме. Да. Какво? И най-вероятно ще загубим. Това беше с магия, бе. Аз до сега не съм я виждал. Тя нова. Да! Майтап, Женя е леко дебела. Ако гледате и клип, че ме уби! Говорим за една Женя от София. Е така... Леко пълна. Да, леко. Тя не е Тя не е бихемот, да знаете. Ето какво правя направо. Интенс PvP. Ооо! Миналата игра хора, играхме с един хекарим, дето на... с един лард. Да.
беше направо. Казвам ви Intense PVW. Player vs Ward. Чакай, че минах 2 пъти. Не. Хайде, Не си. Аз ще спася, бе. Опа. Ти, добре, че имаш някакви полшанки. Добре, че... Да, направо. Чай, че нещо тук ми лагна за 2 секунди. Да. Аз ще го стънна, бе. Не бой се, бе. Ива умираме, ей. Ау, пътя. Аз ще го таком. Аз ще го... Хюбай се, бе. О, умираш, човек. Съксес! И дами и господа, лигавщини, победа! Тугото win! Да, SS1. Сега ще ме изкефи да минута и тук и умирам. Да, как ще на него? Мискликнах. Не се знае още. Съксес! Да. До тук клипа, ко? Какви серия, бе? Вече има 20, бе. Виждаш ли, че 5 минути вече са минали? Ами 1 минута 2 гигабайта. Ама аз после ще изпълня една програма и го обработвам. Имаше един клип, дето от 900 мегабайта го направих на 18. Тоест от примерно от 60 ще стане на... От 60 гигабайта ще стане на 2. На 27, може би. Айде! Опа! Сектор, що дашнах на там, бе? Ох, стъннах ли го, бе? Чакай, то с няма мана. Ай, остей. Чай, че пак ми лагна нещо. Аз добре, че имам трябва пак. Да взема ли Ward? Няма сме. Чакай, бе, си долу, бе. Между другото, забрах да напиша. Да вземам ли Ward? Вземи един шус. Аз вече нямам пари за Ward. Козе, бе? Ай, ще чакам. Защо почна с пикекс, а не с BF Sword? Чакай, ти пак правиш. Ти първо хидра ли правиш, бе? Чудя се. Мама е хидрата. Еми те и двамата скачат, двама идиоти, тъй че да. Те са просто. Те са тугото луз, бе. Направо. Да. Между другото да питам, драги зрители, които още нямаме. Не, всъщност имаме двама и това сме ние. Разбирате? Да, бе. Аз ти казвам двама. Сяли са си. Да. Да питам, случайно Ренектон да казва Nasus cannot escape me. И умирам. След вид мъста. Айде, отиде. Арбой, бе. Чакай малко. Добре, че... Какво умря, бе? Човек, след вид 2 пъти да ме стъна или само те ми се стори? Не, просто единия път Джаксън. Толкова ФСС сме. Добре. То аз трябва да казвам вместо него. Абе, каква беше тази? Коя, бе? Абе, то сме пуска някакви... Кой? Аз взех Ward, между другото. Кой? То... И аз имам Ward. Нали уж нямаше пари за Ward, бе? Еми, нали ти как ще чакам ти? Аз много да слушам. Той физа пак е добър. От 5 см ута си изпуска. Бос Гарен. Не че знам какво значи, ама да не тука. Няма проблем. Не, ще бъргиш басма. Глюкай. Какво е? Ще играем ли лоу после? Няма да има място, сигурно. Значи хора, да знаете, скоро ще почнем и... Освен лигавщините на League of Legends, ще почнем и лигавщини на... Това ще стане след 2 години, защото още не сме 85 лева. Да, значи трябва да минем 85. Пък ние сега сме 40. Тоест аз съм 47, пак той е. Аз пак съм ти си 30. Да, ама докато дигна 85 ще мина 2 години. Тъй, че не се надявайте. Ама ако сте много навичи, може да почнем от сега да правим епизоди, докато дигнем 85. Мисля, че много е... Може да направим 150 епизода, да. Няма проблем. Ама не, че ще го правим... Няма да го правим точно като поредица, ами като де да знам. Може би като монтаж на грайнд, не знам. Ще видим още. Ни ще кажеш, ще имаме някакви зрители, бе. Да, добре. Няма проблеми, бе. Тото е първия клип 100 сабскрайбъра. Да. Ние два няма да направим. Как да няма, бе? Кригана и... Как бе, аз? Да, Кригана и Иво Баро ще сабскрайбнат. Аз
в майтап не си загубих паса на моя сека. Майко, ти е хубаво, че го ползваш, да знаеш. Аз. Да, ай скачай тук. О, тук туин. Чакай, О, тук О! кил. Има му. Чакай, как ще го убим? Ай, кажи ми. Ще го убим. Сега той А, като... викаме се смедал, обаче той се показва. Ще чака хуй, че сложил арта, ама се сложи. Да. Ела тук, Ти бе. въобще не то знаеш, че там да знаеш. Ох! Новия скин на Nocturne, в смисъл картинката на класик скина ни макей. Да, че. Чай да му е вида пак. Много тъпа. Да, много тъпа. Ай, на кой първо? Чакай, На Nocturne. На... На Джакс, айде. Също го бе! Бягай, Ива, бягай, ще го убиш аш. Yes! Yes! Success! Нали, кофам. Не, чудек бе. Какво стана, бе? Ива с виола ли спиш? Та пак? Виж какво написах, бе? Не чудек, ще бергич. Басма забравя, бе. Нямаше време и почнах да плачам. Ама то много време се иска да флашнеш, нали, разбираш ли? Няма трябва да на ентър, после да си мръдна. Ма то скилс ти трябва за тази работа. Точно скъсах, направо. Ще убий. Може... Чакай малко, че тук е... Чай малко, че тук ще умри. Не. Друго има. Оф, май. Имам пратка в стаята. Къса! Какъв е сиез, бе? Кой убиха, бе? Не, бе, кой я обиде? Кой я уби? Аз си мут не съм го ползвал още ли, бе? Как става с работа, а? Аз добре че не обичам да му влизам в... Абе, аз тук танкам. Яз, бе, да без танкевър. Сега, разбираш ли, трябва да ям, да снимам и да играя едновременно. Аз да не съм тук акробат, бе. И койка да снима, то ще кажеш, държиш камера. Акробат. Аз да не съм ти акробат, тук да ям и да играя едновременно, а? Пат! О, саксес! Така интенс фарминг. Да, така на единия саппорт, там на Добре, другия. че учим да кажем еси. Между другото, чуваш ли ма малко по-тихо за момент? Защото си дигнах микрофона, щях да ям, обаче аз забравих да ям. Ай, скачай! Има мут. Не дей му скачай. Още харасва, бе. Вземи да сложиш един лард, тука. Сега в храста, ако имаш... Няма, бе. Аре. Аз добре, че го сложих. Майко Амир са ма приключената с храна, не мога. Сега идвам бъръб. А, няма такива. Ние, знаеш ко, няма да се бием, докато не направя. Да. Чакай. Аре, бе. Yes! Бам! То скот го гоня, убивам го Чакай малко, бе. Чай да ги взема, бие в сорт, после... Казвам самия сест, не ме интересува. Ма и ти да ни забравиш, Много ясно е. Не обича да ма... Абе, какъв то слаг спайк, бе. Чакай да ям докато веквам. Ако влей в храста съм GG, съм туш. На мене ли? Бе поушенка да Да, бе. Да не сме в Дота 2 тук да ти дава майка. Абе, бягай с Дота. И на Дота 2 Абе, ще снимаме, бягай тук оверпауърните герои там. На Дота 2 наистина сме много зле. Не, бе, пъскам се. Само малко. Направо ги бачкаме. То само скачам и го убивам. Не. Ива, флаш, млаш, как всичко е, скача. Май, так не обичам да стъмвам грешния. Не го отвай, Бягай, аз ще го държа, бягай, бе. Аз ще го стъмна, бягай. Айде.
Не си помисли. Пак е беларските работи. Гилюка, той влиза тук. Ай, скачай! Пусте този скил, ако може. Аз вече бях утнал, Абе, как къде ми каза. Добре бе, знаме. Бях утнал. Ми да са... Да. Да нагледа. Ето вече имаме трети зрител. Дами и господа. Не сте единствени. Да, и Физа е тук. Как се казва той? Дидоча. А, Дидоча, бе. Да, бе. Абе, къде беги, бе? Пише там нечдаки в штага брегич, бе. Гилюкай. Гилюкай, аслам архишкаркем. Да. Даже вече забравих какво казах. Много ясно. О, чакай, то стои след фейта. Ко? Да не са телепорт. Ти долу май Долу майтап. Ай, ко сега ти изкара нидълто? А да кери ли, бе? Къде правя да кънвеш сълза и Доран с ринки, ме? Чакай 15 секунди долута. Моя. Аз не погледнах. Ей, Нидали остана Нидали Ада кери. Аз съм виждал Нидали Ада. Аз не съм, нито всичко Ада е здраво. И Джана. Сона отиде. Сона прави Ада, тя по-хубава. Тя по-добра от мене. Тя по-добра от Дора. Про бейтинг скилс, обаче не успях да го дожена. Окей, някак се прича на Гидилим Космос. Чакай, че лагна пак. Аз имам мут. Рели. Той много тя решайте ми. Ай, скачай. Чакай, не. Не го отвай. Трябваше да го отнеш. Аз къде тръгнах? Аз нямам. Да, знам. Между другото, ако имаш лут. Айде че ми да... Опа. Той ще твета майтап леко силен. Елай да убием Джакса. Джакс. Успея, латко. Няма да успея. Той май отиде. Елай. Чакай. Първо по този човек. По-кораф е. Не, оставя го него. Тя Лукса добре, че не обича да ги... Ес! Добре, бе, как? Да. Ти вече още не ти го е стилнала и ти добре, бе, как? Да. Нямам, разбираш ли пари. Не. Няма проблем. Сега, тук ми взимаш вече трети кил. Трети кил имаш, тук ти ми се правиш на... Не, базикам се. Майтап да телепортнат наистина. Следващи. Ноктърн идва. Не бе. Ще на уби. Айде да го изчакаме. No shit. Той навидя вече. Знаеш кога бекам да взема брадва? Аха. Да. Освен ако този не си пусне праднята. Успя ли? Успя. Чай да взема един вард. Не дейзи май вард. Не си аз виждам в чата. Не, естествено, тук е. Майко, 18 минути, той клипа стана. 40 гигабайта. Даже може и до 50 да е дигнал. Да, нали осъзнаваш, че всеки клип, който заснемаш, трябва да го трия после? Yes! Айде, умирам! Чакай! Лапка! Айде, аз танквам! Yes! Фанах го! Yes! Устай го! Чакай, че аз забравих да ларна. Добре, за какво ме лагва от време на време? Не е толкова... Моля?
Да, бе. Фрап се е бъгър. Сам тиши. И ми откоши от компата. Не точно, ама не знам. Добре, чакай са. Не дали тук отгони чужите цвета, ще кажа, ще го убие. Оставам този да танква. Иво, най-страй. Добър. Добре, че не си използва гулта. 125 секунди сега до... Почивката всяка хапка е важна, бе. Чакай, ще се боря на чакай. Хайде, сега докато събера пари за вия стор. Ние сме 11-3 човек. GG easy game. Сега за какво бутайте топ? Аз ще кажа съм там, бе, човек. Не е спил. Ще кажеш съм там. Какво? Аз да кажа. Оу! Пос каквото... Да, на годината пак ли? Той в миналата игра беше доджа на годината. Как е да вляпне? Тук има гъба, да знаеш. Ох, бе! Тюст! Остай гъбата и твистет фейта магътна. Майтап нидалито леко силна. Да. Нали от това? То мидъл ще остава. Туф! Айде, айде! Какво айде? Йес! Стянах го! Асист мастер. Оп! Дабъл? Не, не е дабъл. Да. Майтап няма да умрат. Аре бе, Луксо! Тя пак Лукса се използва вече ута. Пингва, то ще кажеш, има някой жив. Аз сега са арест. Пишим тез на някакъв си език. На азербайджански. Да бе. На чехословашки мисти. За утре измислили го е. Китаец. Кое? Сети ли са? Добре. Като направя хай се сетих за нещо. За какво? I know some of these words. Без 20. Айде, че ми до. Аз пък мислех да отида... Чакай. Пусти му, къде отива, бе? Чакай. Оп! Айде, че те 1000 човека ще дойдат тук, ти докато се довлечеш, до тук да се домъкнеш, аз вече умрях. Нищо, че не са почнали да ме бият. Yes! Yes! Нали знаеш, че мога да си... Така, простия ще да кажа. Човек! О, браво, Луксомото! Човек! Знаеш какво? Ще да кажа... Човек, нали знаеш, нали знаеш аз. Щях да кажа... Нали знаеш, че мога да се пускам кюто, когато си искам. Направо, човек, пак лоджик. Да, бе, аз хубаво, че го сложих този. Да. Аз този лард хубаво, че го сложих днеска. За сувенир. Тук си го държиш, ей тъй. Да отида да направя един сол барона. Да, бе. Не дали Лукса с червени бъфове. Пътата с червени. Той то... Burn, motherfucker, burn! Burn, motherfucker, burn! И кой искаш Tower Dive да я направя?
И код Tower Dive на колата искаш да направите, ели? Ами, удря криповите. Много е тъпо. Удря колата, бе. Как го хитна то си, тя не знае. Да, тук Ама да го се, нали? клипа, ма удари колата. Как го доджва? Го доджва. Ооо! Доджвам те. Кое доджваш, бе? Доджвам, ще пида. Бам! Айде колата! Yes! О, взема Не това. успях да я стил. Добре! Да! То си игра нещо не мога да доджвам. Сега... О, къде го е? То да биеш Какво само. говориш, бе? Абе, от тука, дали ще мога да дойда тука, бе? Не, бе, тъй. С флашни, иди. Много ясно, че ще мога. Чай, че пак ме лагна. Айде да губим! Чай, че нямам втори път да го направя той. Бягай, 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 бягай! Не, много са, човек, много са, бе! Айде, бягай, аз се оставам! Иво! Аз си бягах, не ме... Останата да умираш, въобще не ме интересува. О, то се е само убил. Един кил и Айде, пътладясък! Ами, то се телепортира тук, аз се върнах да го стъна и после видях само, че... Не, после исках да дойда до тука и да дашна и тука. Да беше го успял да се телепортне. Малко не можах да разбера какво. Да беше го оставил да се телепортне. О, Луксфорда къса! Видя ли къса? Че така ли, че добре, че ми отговори на въпроса за утре. Още не съм го измислил. Сега се чудя, армор или хилт? Много ясно, че армор е. Да, е много ясно. Армор, бе. Много в танка не ми трябва. Абе направо направи един тор мейл и си готов. Джак се отвям. Ай, целият ти. Аз се чудя, торнел или съм фая да направя. О, ай. Ива, идвам. Тор мейл прави. Ела тука, ела тука. Майко! Yes! Как ще умра сега? Ти вече умря, бе. Отси, аз как ще умра? Ама ти жив ли си, бе? Yes! Само то живяваш. Нафиза няма го взем този. Абе, някой ма хилва, бая. Много съм Ай, дай, на малко дай, кръв. О, ни дали много хила. А? Хилна много пъти, човек. Ни дали е сята хил на един. Два пъти. Много хилва, бе. Не, 3 пъти, да. Да, бе, наистина. Много черната. Ай, стънна го. Yes! Аре, добре, бе! Що ти това? Тук са сухта. Ама екипите да се го взимаш, значи. О! О! Е! О, шит! Yes! Да, ама и двамата умре. О, ама и двамата умряхме. Да, и дами и господа, да, зрители, благодаря ви, че гледахте. Далее, то колко са? Да, благодаря ви за гледането. Ще се видим много скоро. Далее, виж нагледате, как играе.